Скъпи гости, за мен е удоволствие да ви приветствам с добре дошли на традиционния ни празник, организиран по инициатива на Ротари клуб Петрич. Поводът да сме тук днес е много значим както за нас, така и за всички присъстващи, а именно награждаването на учениците, завършили средното си образование през учебната 2019-2020 година с пълно отличие. С оказаното внимание се надяваме да вдъхнем повече увереност и смелост на учениците да продължат да се стремят към повече успехи. Гости на мероприятието днес са директори и преподаватели от средните училища в община Петрич, родители на зрелостниците, господин Борис Коларов, заместник, Борислав Коларов, заместник кмет на община Петрич, госпожа Антоанета Янчева, заместник областен управител в Благоевград. Давам думата за приветствие на президента на Ротари клуб Петрич, госпожа Величка Подолинска. Уважаеми господин Коларов, уважаема госпожо Янчева, уважаеми преподаватели и директори, уважаеми гости, скъпи зрелостници. За мен е чест и удоволствие, че имам възможността от името на Ротари клуб Петрич да ви поздравя за днешния празничен и прекрасен ден за вас по случай успешното ви дипломиране на средното ви образование. Всяка година Ротари клуб Петрич по традиция организира официална церемония по награждаването на завършилите с пълно отличие 12-ти клас в община Петрич. Тази година ще имаме щастието да наградим 43-ма отличника. Поздравявам всички вас за този успех. Поздравявам вашите родители, вашите преподаватели, които също са част от този ваш успех. Пожелавам на всички ви най-вече да бъдете здрави, целеустремени, да бъдете да следвате мечтите си, да бъдете умни, дръзки, да ни давате повод да се гордеем с вас, в която и част на света да се намирате за в бъдеще. Пожелавам още веднъж на всички ви най-вече здраве, на добър час на всички. С пълно отличие се награждава Антонио Илиев Велев. Валентина Кирилова Ищова. Илия Иванов Митрев. Костадин Емилов Въчков. Учениците с отличен успех от средно училище Никола Йонков Вапцаров са Агапи Валентинова Станчева, Ива Кирилова Янева,